Псалм 23. Господ е пастир мой. Няма да остана в нужда. Вижте колко е важно това. Ако Господ е твой пастир, ако Господ е мой пастир, няма да останеме в никаква нужда. От това зависи кой е нашият пастир. Дали следваме нашия пастир. Господи, аз те моля, научи ни да те следваме, където и да идеш. Исусе Господи, бъди моя пастир. Моли се с това. Господи, бъди моят пастир. Учи ме да те следвам във всичките си пътища. Исусе, ти си пастирът на моята душа. Ти си Яова Раах. Господ, мой пастир. Моята душа е като овца, която следва своя пастир. Моля те, води ме и извади ме от всяка нужда. Моли се за това. Извади ме, Господи, изведи ме от всяка нужда. Само ти можеш да ме изведеш от нужда, защото ти си моят водач, ти си моят пастир, ти си пастирът на моята душа. Само ти можеш да ме изведеш от нуждата, от болестта можеш да ме изведеш ти. От робството на Сатана и на греха можеш да ме изведеш ти. От бедност и мизерия и дългове можеш да ме изведеш ти. От семейни проблеми можеш да ме изведеш ти. Господи, бъди мой пастир и мой водач. Моля се в името на Исус Христос. На зелени пастбища ме успокоявай. Давай ми зелената трева на Божието Слово. Дай ми да паса от зелената трева на Твоето Слово, Господи. На зелени пастбища, при Твоите зелени поляни ме успокоявай. Искам Твоят мир. Искам Твоето спокойствие и Твоята утеха. Моля Те за Твоята утеха. На зелените пастбища успокоявай душата ми. Освободи ме от притеснения, безпокойства, страхове, депресия. Моля Те, Господи, когато гледам Твоето лице, когато следвам Тебе, тогава няма да има депресия, няма да има страх, няма да има притеснение и безпокойства, защото в Твоето присъствие е пълнота от радост и отдясно на Тебе винаги веселие. Води ме, молете се така, води ме, Господи, води ме и учи ме да Те следвам навсякъде, където и да идеш. Заведи ме, Господи, на зелените пастбища, там, където има изобилна храна, и ме успокоявай. Дай ми Твоят мир и спокойствие, дай ми Твоята утеха. В това време напрегнато, в това стресирано време имам нужда от Твоята утеха. Искам да ме освободиш от всеки стрес, страх, притеснения, безпокойства, и ме води в Твоето спокойствие и Христовият мир, който никой ум не може да схване. Христовият мир, който никой ум не може да схване. Успокоявай ме, Господи. Води ме. И при тихи води ме завеждай. Дай ми да пия от тихите води на Святия Дух. Не буйни води. Не буйните води на този свят. Не буйните и мръсни води на този свят, а тихите води на Святия Дух. Искам да отида и да пия от тихите води на Святия Дух. Овцата, нейните ноздри са много ниско и ако водата е буйна, може да влезе
в ностите и тя да се задави. При тихите води ме заведи, за да мога да пия от тихите води спокойно. Заведи ме при тихи води на зелени пазбища. Искам тишина. Ето, Господ ни води в тишина. Господ, мълчи и знай, че аз съм Бог. Господ казва, мълчи и знай, че аз съм Бог. Господ не води с нерви, Господ не води с шум, Господ не води с как да го кажа, Господ води, вижте, с мирът, Христовият мир. Господ води с тишина и в тишина. Спокойствие, вътрешна тишина и спокойствие. Вътрешен мир. Където те води тишината, където те води мирът, там е Господ. Където има безпокойства, страхове, притеснения, не. Следвай Христовият мир. Следвай Христовият мир. Колосяни 3:15. И оставете Христовия мир да управлява или да царува в сърцата ви. О, Господи, учи ни! Господи, Ти си мой пастир. Ти снабдяваш всяка моя нужда според Твоето богатство, слава Христа Исус. Ти ме водиш на зелените пазбища и ми даваш Божието Слово, с което да се храня. Ти ме водиш при тихите води на присъствието на Святия Дух да пия от Твоето присъствие. Който е жаден, нека дойде при мене и да пие. Йоан 7 глава 37 стих. Благодаря Ти. Да, о, слава на Тебе, Господи. Не, трети стих. Освежава душата ми, а на английски възстановява душата ми. Нека се молиме, Господи, освежи душата ми. Имам нужда от освежаване. Възстанови душата ми, Господи. Господи, възстанови душата ми. Съживи ме и ще призовавам Твоето име. Дори в молитва имаме нужда от съживяването Ти, Господи. Дори в молитва имаме нужда Ти да ни съживяваш, защото иначе не можем да Те призовем. Имаме нужда да Те призовем чрез Духът. Чрез Духът. Нека Твоят Дух да духне в плътната ни. Духни, Духо Святи, върху мъртвите кости и съживи ги. Духни, Духо, духни, Святи Души, върху нас ни съживи. Хвученето на силен вятър. Искаме хвученето на силен вятър, което да изпълни помещението, което да ни изпълни нас. Искаме хвученето на силен вятър. Искаме огнените езици, които да седнат върху нас и да говорим всички, всички под въздействието, под помазанието, под unction, под тика на Святия Дух. Халелуя! Освежавай душата ми! Освежавай душата ми! Възстановявай душата ми от всяка рана! Възстановявай душата ми, наранена от тръни. Възстановявай душата ми, нахапана от кучета и вълци. Възстановявай душата ми и освежавай душата ми, Святи Господи. Ти си моят пастир. Води ме, води ме, ето го, води ме, казва. Води ме през прави пътеки заради името си. Заради името Исус, води ме, Господи, през прави пътеки. Води ме през прави пътеки заради Твоето име и чрез Твоето име. Води ме, Господи, и това е молитва. Води ме, Господи, води ме, пастирю, през правите Ти пътеки. По тесния път ме води. Не по широкия път на погибел. Искам тесния път, който е път на спасение, път на живот вечен. Води ме и подготви ме, Святи Господи, подготви ме за грабването на църквата.
Искам да участвам в грабването на църквата, искам да участвам в първото възкресение, възкресението на праведните, искам да участвам в първия съд, съдът над праведните. Моля те, всяко нещо, което пречи на това, да бъде разрушено в името на Исус. Води ме през правите ти пътеки в името на Исус. Да, да, Господи, да, амин. И в долината на мрачната сянка, ако ходя, моля те да не ме прекарваш през тази долина на мрачната сянка. Моля те, Господи, избави ме от долината на мрачната сянка. Но ако ходя през тази долина на мрачната сянка, моля те, ти да бъдеш с мене. Ти да бъдеш с мене навсякъде. Никъде да не ходя без тебе. Искам ти с мене и аз с тебе. Ти с мене и аз с тебе. Както едно ходеше с тебе. Искам да бъда с тебе през всичките дни на живота си. Псалм 91:1. Този, който живее скришното място, скришната стаичка, скришното място на Всевишния, този, който живее под покривалото, под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Искам в скришното ти място да живее, Господи. Искам да живее в мястото на Духа. Искам да живее в мястото на Духа, не в плътска поход, не в плътска поход, а в мястото на Духа ти, скрит в скривалището на Твоето присъствие. Скрий ме в скривалището на Твоето присъствие. И аз докато се моля, вие се молете с мене. Защото това е хем слово. Вижте, комбинираме слово с молитва. 23-ти псалм четеме в момента, но комбинираме Словото Божие с молитва. Това е най-силното нещо. Словото с молитвата. Словото, молитвата, словото, молитвата, словото, молитвата. Ето ви го, молитвеникът, Божието Слово. Господи, избави ме и избави ме винаги от долината на мрачната сянка. Но ако допуснеш някой път да ходя в долината на мрачната сянка, аз те моля ти да си винаги с мене. И ти да ме избавиш от всяко зло и да ме избавиш от страх от зло. Избави ме от злото и ме избави от страхът от злото. Защото това е двойно зло. Хем злото, хем страхът от злото става на квадрат. Даже. Избави ме от всяко зло и избави ме от страхът от злото. Избави ме от страхът от смъртта. Избави ме от страхът от болестите. Избави ме от страхът от бъдещето. Избави ме от страх от бедност. Избави ме от страх от лоши хора. Избави ме от страх от последното време, което идва. Избави ме от страх, от всеки страх. Всеки страх. Страх от бъдещето. Избави ме от страх от дявола. Избави ме от страх от демоните. Избави ме. Халелуя. Благодаря ти, Господи. Твоя джезъл и Твоята тояга да ме утешават, Господи. Нека Твоя джезъл и Твоята тояга, Твоето слово и Твоята власт, Твоето слово и Твоята власт да ме утешават. Твоята корекция, Твоето изобличение, Твоето слово, Твоята власт да ме утешават. Нека този жезъл и тази тояга, жезъл с който се раздели Червеното море, Твоят жезъл, ето го, това е, благодаря ти, Господи, ето това е, благодаря ти, Господи, с жезъла се разтваря Червеното море, Бог направи път там, където няма път, ето го жезъла, слава на Бога, ей сега, благодаря ти. Нека Твоят жезъл да прави път там, където няма път. Нека Твоята тояга да удря вълка по гърба и да го прогонва в името на Исус. Аз те моля Твоят жезъл да отваря път в морето там, където няма път. Да минеме по сухо и да се спасиме.
Твоята тояга, Господи, Твоята тояга да на власт, Твоята тояга на Божието Слово да удря врагът Сатана и да му прекърши гръбнака в името на Исус. Стих 5. Благодарим Ти, Господи. Приготви пред мен трапеза. Приготви пред мен, татко мой, приготви пред мен трапеза, пастирю мой. Приготви пред мен трапеза с изящни ястия, да се храня от духовните ти ястия, да се храня от духа, да се храня с Твоето Слово. Приготви пред мен трапеза на изобилие, изобилен живот. Приготви пред мен трапеза и те моля да ме избавиш от присъствието на неприятелите ми. Избави ме от присъствието на неприятелите ми. Но дори да са там, приготви пред мен трапеза, па дори и в присъствието на неприятелите ми, Господи. Моля те, избави ме от неприятелите ми. Моля те, отдалечи ме от неприятелите ми и тя ги отдалечи от мене. Приготви пред мен трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помажи с миро главата ми. Помажи с миро, помажи с помазанието на Святия Дух главата ми. Моля те, прясно помазание върху мен да дойде. Помажи ме със Святия си Дух. Без Святия Дух съм нищо. Без Святия Дух съм нищо и никой. Без Святия Дух нищо не мога. Както е писано, не чрез сила и мощ, а чрез Духът ти, Господи. Помажи ме с помазанието на Святия Дух. Прясно помазание да дойде върху мен. Нека Твоя Дух никога да не се отдалечава. Моля те, не отнемай от мен Святия си Дух и не ме отхвърляй от Твоето присъствие никога. Не отнемай от мен Святия си Дух и не ме отхвърляй от Твоето присъствие никога. Никога. Моля те, никога. Исус е Господи, никога. Никога. Чашата ми да се прелива. Чашата ми да се прелива, чашата ми да прелива с ново вино. Чашата ми да прелива с новото вино на Святия Дух. Халелуя! Чашата ми да прелива с новото вино на Святия Дух. Тялото ми да прелива с новото вино на Святия Дух. Чашата ми да прелива с нов живот. Нов живот. Нека Твоят живот, бликащ живот, да блика от утробата ми живот, да блика Твоят живот в мен и чрез мене. Дай ми, Господи, изобилния живот, Йоан 10:10. Дойдох да ви дам живот и да го дам изобилно. Искаме изобилния живот. Помажи ме и нека чашата ми да прелива с новото вино на Святия Дух. Наистина, благост и милост да ме следват през всичките дни на живота ми. Моля те, Твоята благост. Моля те, Твоята благост да ме следват, да ме следва винаги. Твоята милост да ме следва винаги през всичките дни на живота ми. Моля те, Господи, никога, никога Твоята благост и Твоята милост да не ме изоставят. Моля те за благодат. Твоята благост е благодат. Твоята благост и Твоята доброта, благост, благодат и милост и любов да ме следват през всичките дни на живота ми. Да няма нито един ден ни на тази земя, ни във вечността ми, който да прекарам без Твоята благост, без Твоята благодат и милост. Искам, Господи, да ме избавиш от буквата на закона. Искам да ме избавиш от плътта и от буквата на закона, която убива. Искам да ме избавиш от плътта и греха от една страна и от буквата и от закона от друга страна. Искам, Господи, да ходя само в тесния път на Христовата благодат. Дай ми да намеря тесния път на Христовата благодат, галатяните. Тесния път на Христовата благодат и да ходя само в благодата, да вляза в благодата, да стоя в благодата и да не изляза от нея и да раста в Твоята благодат. Дай ми растеж в тази благодат. Искам Твоята благодат през всичките дни на живота ми и Твоята милост, защото, Господи,
Греховете ми се нуждаят от Твоята милост. Аз се нуждая от Твоята милост ежедневно. Умий ме, очисти ме от всеки грях. Всяка мисъл, която не е угодна на Тебе. Всяка мисъл, с която съм те накърнил, наскърбил. Всяка дума, която съм произнесъл, с която съм те наскърбил. Всяка дума, всяко действие, което съм направил, с което съм те наскърбил. Всичко. Всяка мисъл на сърцето ми, на ума ми, всяка дума на устата ми, всяко действие на ръцете ми, всяко ходене на носите ми, всичко с което аз по някакъв начин съм те наскърбил. Аз прося Твоята милост не само днес, не само за вчера, прося Твоята милост за винаги. Ти си същия вчера, днес и за винаги. Искам благодат и милост през всичките дни на живота ми да ме следват. През всичките дни, защото ако Ти не проявиш Твоята благодат към мене и милост, ако Ти не ме подкрепиш, ако Ти не ме промениш, ако Ти не ме опазиш от греха, ако Ти не ме опазиш от зло, ако Ти не ме опазиш, Господи, ако Ти не ме промениш, то аз не мога да променя себе си. Аз не мога да променя себе си. Имам нужда от Твоята благодат и милост. С Твоята милост да ме измиеш съвършенно със святата кръв. И Твоята благодат да ме променя от слава в слава, от сила в сила, от вяра в вяра, от благодат в благодат. Искам, Господи, още и още и още благодат върху благодат искам. Благодат върху благодат, милост върху милост. Искам, Господи, от Тебе, Те моля, смили се за нас, смили се за мен. Исусе, Сине Давидов, Сине Давидов, Сине Давидов, Ти знаеш бъдещето. Ти знаеш, скъпи Исусе, Ти знаеш какво предстои. Ти знаеш какви клопки Сатана е положил пред мен и пред моите брати и сестри. Ти знаеш, Исусе, за клопките. Ти знаеш какви клопки е сложил. Иска да ни улови като птици, както птицеловец лови птици в примка. Иска да ни улови в примките си. Аз те моля, Ти да струшиш всяка една примка, всяка една клопка предварително. Разкри ги и струши всяка примка, всяка клопка, всеки план, всяка стратегия, която е застанала срещу мен и думът ми, срещу служението, срещу братята, срещу сестрите. Нека да се струши преди да е дошло върху нас физически. Нека да се струши в духа това нещо. Моля те, Господи, всяка клопка на Сатана, всяка клопка на зли човеци, всяка дума, всяка стрела на дума, която е изпратена срещу мен, срещу дума ми, срещу служението, срещу братя, срещу сестри, всяка дума, която лети, всяка стрела, която лети, за да удари сърцата ни, аз те моля, Ти във въздуха да я струшиш. Огнените стрели на нечестивия, Господи, аз те моля, Ти да ги струшиш, огнените стрели на нечестивия. Мечът на нечестивия, лъка на нечестивия, никакво оръжие да не може да успее. Нито едно оръжие, нито една дума, нито една магия, нито едно чародейство. Но напротив, да се разрушат в името на Исус. Да се разрушат, помазанието Ти разрушава, разрушава, разрушава. И затова се яви Божият Син чрез кръвта Си да разруши делата на дявола. Затова се яви Божият Син чрез кръвта Си да разруши делата на дявола. И аз изговарям и разрушаване, разрушаване, разрушаване на делата на дявола срещу всеки един от нас. Този, който е човекомразец, човекоубиец, неговите дела да бъдат разрушени. Защото Ти си нашият Господ и пазач. Ти си нашият овчар, Ти си нашия пастир. Опази душата ми. Опази душата ми от всяко зло. Опази живота ми, опази думът ми. Молете се, опази думът ми, опази служението ми, опази работата ми, бизнеса ми. Опази църквата, опази България, опази от всяко зло в името на Исус. Изпрати Твоите ангелски легиони, Господи. Изпрати ангели, които да ни слугуват. Изпрати ангели, които да воюват за нас. Изпрати ангели, които да ни освобождават. Изпрати ангели, които да ни изцеляват. Аз те моля, изпрати Твоите ангелски легиони, както ги изпращаше при Елисей.
изпрати Твоите ангели, Господи. Имаме нужда от ангелска подкрепа, както е писано, не чрез войска, нито чрез мощ, но чрез Духът ми, казва Господ на сили, Господ на войската. Не чрез войски, нито чрез мощ, но чрез Духът ми, казва Господ на войските. Не чрез човешки войски, не чрез плътски войски, но чрез войските на Господа Исуса Христа, които са ангелските войски. Исус Христос, Святия Дух, ръководи войските. Аз те моля, чрез тази войска, изпрати такива войски в живота ни, така че благост и милост да ни следват. Изпрати, Господи, войски на благост, войски на милост върху нас. Изпрати помазанието си върху нас. Нека да се къпем в Твоето помазание. Нека чашата ни да прилива. Нека в присъствието ти да ходим. Не искам присъствието на неприятелите ми. Умръзна ми с присъствие на неприятели, присъствие на демони. Не искам присъствие на демони. Не искам да се занимавам с демони. Искам да се занимавам с Тебе, Господи. А Ти да ги гониш демоните чрез мене. Ти да ги гониш чрез мене, но аз не искам да се занимавам. Не искам да им слушам гласа. Не искам да им слушам думите. Това студено, омразно нещо. Но искам, Господи, Твоето свято присъствие и Твоята любов да усещам. Искам, Господи, Твоето слово, Твоята власт. Разкрий ми силата в името на Исус. Това име, което е като изляно масло. И ароматно име. Исус. Като изляно масло. Име, което носи помазание и аромат. Твоето слово направи така, че да го разбирам. Нека словото ти да разбирам, да проумявам думите ти, Господи. Ама не словото в буквата, а словото в духа, както е казано в Йоан 6:63. Духът е който дава живот. Духът е който дава живот. Плътта нищо не ползва. Искам духът, Господи. Духът, който дава живот. Дай духът, който дава живот. И ме избави от плътското разбиране на писанията, което не дава, няма никаква полза. Думите, които ти говориш, са дух и са живот, те не са буква. Искам думите, които ти говориш, които са дух и са живот, а не тези, които, а не както ние ги разбираме в буквата и в плътта. Искам, Господи, словото ти, помазаното ти слово. Искам помазаното ти слово, словото, което да е смесено с помазанието на Святия Дух. Словото смесено с духа. Искам словото смесено с духа. О, нека Твоето слово смесено с духа да го приемаме в името на Исус. Искаме това помазано слово, това присъствие, това осезаемо присъствие на Святия Дух, това изявено присъствие на Святия Дух. Моля те за Твоето осезаемо и изявено присъствие на Святия Дух. Молете се за това осезаемо и изявено присъствие. Знаете ли, болестите си отиват, демоните си отиват от присъствието на Святия Дух, защото където е Духът на Господа, идва свобода. Ако Синът ви освободи, наистина ще бъдете свободни. Ако Синът ви освободи, не свободата, Синът е освободител. По-важен е освободителят, отколкото освобождението. Ако освободителят, тогава има освобождение. Така че ние искаме Синът, Господи. Ние искаме Синът, защото Синът ни освобождава. Ние искаме Синът, защото Той ни изцелява. Той ни спасява. Синът, Той ни благославя. Синът, Той ни дава живот. Искаме Синът. Искаме Синът. Йоан 8:36. Ако Синът, Господи, не ако, искаме Синът, не искам да има ако отпред, не искам да има ако отпред. Искам Синът и това е, искам Синът, не искам ако. Не искам ако, искам Синът. Любовта на Бога Отца. Любовта на Бога Отца. Благодатта на Господа Исуса Христа и общението със Святия Дух. Искам отношение и с Отца, и с Сина, и с Святия Дух. Искам да познавам любовта на нашия небесен баща. И искам да приема от благодата на Господа Исуса Христа в пълнота. Не закон, не буква, а благодат върху благодат.
чрез Исуса Христа, защото благодата и истината дойдоха чрез Исуса Христа. И искам общението със Святия Дух. Искам да го познавам, искам да общувам с Него, да ходя с Него, да живея с Него, Той с мен и аз с Него, Той чрез мен и аз чрез Него. Господи, това тяло наистина да бъде храм на Святия Дух и да бъде употребявано ежедневно от Тебе. Не да върша религиозни дейности и да се радвам, не да върша религиозни дейности и да се хваля, но искам не аз, не аз, а Ти да действаш чрез мене. Нека аз да дигна платната, а Ти с Твоят силен вятър, хвученето на силния вятър да ме движи. Нека Твоят вятър да движи платната ми. Нека Твоят вятър да движи платноходката ми. Искам да бъда като платноходка. Искам да бъда като платноходка, движена от Твоя Дух. Не искам да движа с гребла. Не искам с плътски сили, с пот, но искам с Духът Ти, с Твоят мир. С Твоят мир, с Твоето спокойствие. Искам да ми дадеш Твоята възглавница. Она възглавница, с която лежа на лодката по време на бурята. Да мога като Тебе да спа спокойно на възглавничката, дори и наоколо да има бури. Но в мене да има Твоят мир. Всред бурята да имам мир в сърцето си. Сред бурята Твоят мир да царува в моето сърце. Сред бурята, мирът, който е свързан с вярата, да бъде вътре в мен. Вяра имаща в себе си мир. Вяра с мир. Святия Дух с радост. Искам, Господи. Така че нека благост, милост да ме следват през всичките ми дни на живота. Искам да излетя, Господи, да излетя. Да излетя в Духа, както го пишеш Ти. Да излетя, както Ти си го казал в Исаия, 40 глава, 31 стих. Прекрасно слово, аз Те моля, Господи, аз Те моля, Господи, за това излитане на орела. Моля Те за това излитане на орела. Онези, които чакат Господа. Онези, които се облягат на Господа. Онези, които се облягат на вятъра, ще подновят силата си. Онези, които се облягат, които чакат, които очакват вятъра, които очакват Господа, ще подновяват силата си, постоянно ще подновяват. Вятъра се подновява, вятъра духа, където си ще. Вятъра духа, вятъра духа, вятъра духа. Чуваш шума му, но не знаеш откъде идва, къде отива. Така е със всеки роден от духа. Нека Твоят вятър да духа, Господи. И аз искам да подновяваш с Твоя вятър моята сила. Да ме издигаш с криле като орел. Да ме издигаш с криле като орел. Аз просто да опъна крилете си, да опъна платното си, да опъна крилете си и Ти с Твоя вятър да ме издигаш на високо и на високо, да не се уморявам и да не отслабвам поради плътските усилия, но да си почивам върху Твоят вятър, да си почивам върху Твоя дух. О, Святи Душе, колко имам нужда да Те познавам, Святи Душе, колко имам нужда да се облегна върху Тебе, върху Твоята всемогъща мощ. Къде си Ти? Научи ме как да се облягам на Твоята сила. Научи ме как да ходя в Твоята сила. Не чрез човешки усилия, не чрез човешко напрежение, не чрез мъртви дела и работа, които върша, но чрез Духът на Господа. Не искам мъртви дела, не искам мъртва вяра, не искам, Господи, искам Духът Ти 100% да действа. Нека Твоят Дух да издига, да ме издига, да ме издига, да ме издига в Твоето присъствие. Искам да влизам по-дълбоко и по-дълбоко в Твоето присъствие, да вляза в Света Светих посредством тялото, което е пътя, посредством тялото, разпънато на кръста, което е пътя към Твоето присъствие, посредством пролятата при завета кръв, да вляза в Твоето присъствие и да слушам гласа Ти и да вечерям с Тебе и Ти с мене. Аз Те моля, според 21 псалм, 23 псалм,
наистина благост и милост да ме следат през всичките дни на живота ми и аз да живея завинаги в дома на Господа. Завинаги да живея в Твоето царство, в небесното царство, завинаги да живея, моля Те, Господи, чуй гласът ми, чуй гласа на моите братя и сестри, които Те молят в момента. Искам да живея завинаги в Твоя дом, защото този живот отминава, но важното е къде ще се отзовеме, в Твоя дом да живея завинаги, в Твоето присъствие да живея завинаги и никога да не се отделям от Твоето свято присъствие. Милост, святи Господи, милост, святи Господи, милост и благост да ме следват. И сега Псалм 27. Ето, четеме Библията и се молиме същевременно и виждате как постепенно започваме да се издигаме. Господи, Псалм 27, Ти си моята светлина. О, халелуя! Ти си моята светлина. Ти си моята топлина. Господи, Ти си моята светлина. Ти си светлина на пътеката ми всеки ден. Ти си моята светлина. Не естественото слънце, Ти си моето слънце. Исусе, Господи, Ти си моето слънце. Слънцето на правдата ще изгрее с изцеление в лъчите си. Малахия 4:2. Слънцето на правдата нека да изгрее върху мен с изцеление в своите лъчи. Слънцето на правдата, Христос, слънцето носи правда, светлината носи правда. Нека Твоето слънце на правдата донесе правда в мен, да ме оправдаеш чрез Твоето слънце, Исус. И нека да донесе изцеление в лъчите си, чрез лъчите си. Изцеление, топлината, изцелението да дойде върху мене в името на Исус. Господи, Ти си моя светлина. Ти си моето слънце. Ти си моят избавител. Ти си моят спасителът на моята душа си Ти. Както има на английски една много хубава песен, трябва да направим на български. He's the Savior of my soul, my Jesus, my Jesus is the Savior of my soul, is the Savior of my soul, oh Jesus, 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 Jesus is the same. Така че, Господи, Ти си моя светлина и Ти си мой спасител, спасител на моята душа. Душата ми се нуждае от спасение, Ти си спасител на душата ми. Аз толкова Ти благодаря, че Ти си толкова, който спасяваш душата ми, аз не я спасявам, защото не мога да я спаса, но Ти спасяваш душата ми, Ти прощаваш греховете ми, Ти прощаваш всичките ми грехове. Както казва Псалм 103, Той е, който прощава всичките ти прегрешения и Той е този, който изцелява всичките ти болести. Благодаря ти, Господи. Ти си, който изцеляваш всичките ми грехове. Ти прощаваш всичките ми грехове, изцеляваш всичките ми болести. Аз ти благодаря, че ти всичките грехове прощаваш и всичките болести изцеляваш. Ако не си се обръщал към Господа, призови ме в ден на напас. Аз ще те избавя и ти ще ме прославиш, казва Господ. Който призове Господното име, ще се спаси. Сега го призови, извикай към Него. Извикай, Исус е Сине Давидов. Исус е Господи, спаси душата ми. Спаси душата ми, дай ми живот вечен. Призови го. Така че, Господи, Ти си моят избавител. От всичко. Ти си моят изцелител. Ти си моят освободител. Ти ме избавяш от всяка една ситуация в живота ми. Аз Ти благодаря не само преди, но и сега и завинаги. Ти си моят спасител. Исусе, Ти си моят спасител. От кого
ще се оплаша. Моля те, избави ме от всеки страх. Моля те, избави ме от всеки страх. От страх от зло, от страх от дявол, от страх от хора, от каквото и да е. Избави ме от всеки страх. Господ е сила на живота ми. От кого ще се оплаша? Господи, ти не просто имаш сила. Ти си моята сила. Кажи му го в молитва. Господи, ти не просто имаш сила. Ти си моята сила. Господ е сила моя. Любя те, Господи, сила моя, казва Псалм 18. Любя те, Господи, обичам те, Господи, сила моя. Кажи му го. Любя те, Господи, сила моя. Ако нямаш сила, може би не си се срещнал както трябва с него. Може би не си го призовал както трябва. Ако нямаш сила, защото Господ дава сила на отслабналите, казва Библията. В Исаия 40 глава 30 стих. Господ дава сила на отслабналите. Ако си слаб, точно на тебе ще даде сила. Той не дава сила на силните, той дава сила на отслабналите. Така че Господ дава сила. Кажи му, Господи, ти си моята сила. Ти си моята сила. Бъди моя сила. Ти си сила на живота ми. От никого да не се оплаша. От никого да не се оплаша. Научи ме на страх, Господен. Когато се приближиха при мене злосторници, противниците ми и неприятелите ми, за да разкъсат тялото ми, те се спънаха и паднаха. Ето някой в момента има с разкъсано тяло. Злосторниците и противниците са разкъсали тялото ти. Било то с рак или с някоя друга смъртоносна болест. Има демони, които са разкъсали по някакъв начин тялото ти. Но тук казва, те се спънаха и паднаха. Господ, като е твоя сила, о, Господ ще направи така, че те да се спънат и да паднат. Ако се опълчи против мен и войска, ето човешка войска или демонична войска, сърцето ми няма да се оплаши. Слава на тебе, Господ. Ето, ако се опълчи против мен и войска, сърцето ми няма да се оплаши. Господи, аз те моля дори човешки и демонични войски да застанат срещу мен, да направиш така, че сърцето ми да не се плаши. Ако се повдигне против мен война, и тогава да имам увереност. Увереност, вяра. Да не се оплаша, но да имам увереност. Виждате ли, вярата и страхът са противоположни. Вярата няма в себе си страх, любовта няма в себе си страх. Страхът няма в себе си вяра. О, благодаря ти, Господи. Четвърти стих. Едно нещо съм поискал от Тебе, Господи. Едно нещо искам от Тебе, Господи. Едно нещо искам от Тебе, Господи. И това ще търся. Да живея завинаги през всичките си дни в дома Ти, Господен. Да живея през всичките си дни в Твоето присъствие. Винаги да живея. Не просто да вляза и да изляза. Искам да живея 24 часа, 7 дена в седмицата. Искам да ходя и да живея и да пребъдвам в Твоето присъствие постоянно тук на земята и горе на небесата. Този живот и в следващия. И да гледам Твоята красота. Отвори очите ми да гледам красивото Ти лице. Отвори очите ми. Нека да те видя в огледалото, да видя Твоята слава. Да видя Твоята красота. Да се наслаждавам на Твоята красота. Скъпи Исуса. Отвори очите ми да виждам. Очите на сърцето ми. За да виждам. Имаше една песен за очите на сърцето. Отвори очите на сърцето ми и да те търся в Твоя храм. Да те търся в Твоето присъствие, да те търся. Търсете Господа, Отца. Търсете Неговата сила, Святия Дух. Търсете лицето Му, Исус Христос, винаги. Търсете Отца и Сина и Святия Дух. Търсете Господа, Неговата сила. Търсете лицето Му винаги. Благодаря Ти, Господи. Искам да търся Отца и Сина и Святия Дух. Искам да търся Отца и Сина и Святи Дух. Искам да те търся, Господи. Защото в зъл ден ме скри под покрива си, под покривалото си, под покрова си. В зъл ден. Избави ме от злите дни. Скрий ме в зъл ден под покрова си, скъпи Исусе. Покрий ме. Скрий ме в скривалището на шатъра си. Скрий ме в скривалището на Твоето свято присъствие. Скрий ме в скривалището,
скри ме в Твоят облак, скри ме в Твоята слава, издигни ме на канара. Издигни ме на канарата, Христос. Издигни ме на канарата, Божието Слово, дори да съм се подхлъзнал и да съм паднал, издигни ме на канарата. И нека главата ми да се издигне над неприятелите ми, които ме окръжават. Моля те, Господи, научи ме да те хваля. Издигни главата ми, издигни властта ми над онази на враговете ми. В името на Исус. Чакай, Господа. Научи ме да те чакам. Научи ме да чакам Господа, да дерзая и да се укрепи сърцето ми. Аз те моля, научи ме да те чакам, скъпи Исусе. Дори да има наводнение и бури, дори долината на мрачната сянка, научи ме да те чакам. И научи ме, Господи, как да използвам Твоята възглавница. Искам да вляза в Твоята почивка. Както Ти си почиваше на лодката върху възглавница, искам да мога да си почивам дори в най-големите бури, да мога да си почивам на Твоята възглавница. Научи ме да ходя в нея. В името на Исуса Христа те моля, скъпи Исусе. О, халелуя! Благодаря Ти, Господи! Благодаря Ти, Господи! Благодаря Ти! И сега те моля още едно нещо да направиш с нас. Моля те за още едно нещо да направиш за нас. Това е прекрасно, че Словото го комбинираме с молитва. Ще видите какво става в живота ви в резултат от това. Молете се и вие. Дай да считаме за пълна радост, Господи. Научи ни да считаме за пълна радост, когато сме в изпитание. Моля те, дай ни да разпознаваме изпитанията и да сме в радост, когато сме в изпитание. Не да скърбим, не да се отчаиваме, не да се предаваме, но да се радваме, когато сме в изпитание. Защото изпитанието на вярата ни произвежда твърдост. И аз те моля, Господи, това съвършенство да се случи в нас, чрез тези изпитания на вярата ни. Не просто да се отчаиваме, не просто да се предаваме, но да водят към твърдост и след това към съвършенство. Да бъдем съвършени и цели без никакъв недостатък. Моля те, научи ни на това, защото често пъти го забравяме, Господи. Научи ни как да побеждаваме. Аз те моля, пази ни от изкушения, пази ни от изпитания, но когато дойдат, ни научи как да ги побеждаваме. В мощното име на Исуса Христа от Назарет. Аз те моля. Халелуя! Благодаря ти, скъпи Исусе. Благодаря ти. И сега тук в 1 Петро 5 глава 12 стих. Любезни, не се чудете на огненото изпитание. Моля те, Господи, избави ни от огнени изпитания, които идват да ни опитат. Избави ни от огнените изпитания, но в същото време научи ни с радост да ги посрещаме, имайки общение в Твоите страдания, в Христовите страдания, за да може да се зарадваме премного и когато се яви Божията слава. Така че аз те моля, Господи, Ти да ни учиш как да побеждаваме изпитанията чрез радостта. В радост. Научи ни, Господи, как да побеждаваме в страдания. Аз те моля, Господи, да ни научиш да разберем със сърцето си, че във всякакви изпитания, изкушения и трудности ние можем да бъдем приятели с Тебе, близки с Тебе и Ти ни обичаш. Дори когато минаваме през долината на мрачната сянка, Ти си с нас. Дори ако някой от нас е в болест, това не означава, че не е Твой приятел и че Ти не го обичаш. Ако някой минава през бедност, това не означава, че Ти не го обичаш и не Ти е Твой приятел. Господи, моля Те, подготви ни, научи ни и подготви ни за Твоето пришествие. Освети ни и подготви ни
за Твоето второ идване. Господи Исусе, ела, но подготви ни за Твоето второ идване. Подготви църквата си в България. Българската църква, независимо дали е в България или навън, подготви ни да избелим дрехите си в кръвта на Агнето. Да бъдем чисти, святи, както оная невяста, за която идваш. Без петно. Неопетнени, без петно. Без пороци, без грехове. И без бръчка, без устаряване в любовта. Да бъдем в първата си любов към Тебе. Да ходим с Тебе в съвършена любов и единство. Да учи ни, Господи, да бъдем готови да Те очакваме всеки момент, защото Ти всеки момент идваш да грабнеш своята невяста. Като крадец нощем идваш. Но Ти не си крадец, само като крадец. Тези, които не вярват, те не Те очакват. Те са като в нощта, но тези, които вярват в Тебе, те очакват. Като крадец нощем, гръбни Твоята невяста и Те моля да бъдем сред нея. Аз Те моля да бъда, да бъда грабнат заедно с невястата Ти. Да бъда част от нея, да бъда грабнат, Господи. Моля Те, Господи, смили се за мен, за домът ми, за децата ми. Изкъпи ни съвършено с кръвта на Христос. Дай ни пълно покаяние и жива вяра, за да можем да участваме в това грабване. И да можем също, скъпи Исусе, да участваме в възкресението на праведните и в съда над праведните. Моля Те, Господи Исусе, всяко нещо, което пречи, да го премахнеш. Защото този свят отминава. Този свят отминава. Подготви душите ни. Подготви църквата си. Да не гледаме на грижите, но да гледаме на Тебе. О, слава на Тебе, Господи! Ето го стихът. Благодаря Ти, скъпи Исусе. Аз Ти благодаря. Дано да го намеря този стих. Дай ми да го намеря този стих, скъпи Исусе. Този стих, върху който сега да се помолиме. О, слава на Тебе, Господи Исусе! Дай ми да го намеря този стих, моля Те, защото е много важен. О, слава на Тебе, Исусе, благодаря Ти. Лука 21:33-35. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. Благодаря Ти за Твоите думи. Но внимавайте на себе си. Внимавайте на себе си. Помогни ни да внимаваме на себе си. Да не би да натегнат сърцата ви от преяждане. Значи повече да постим. Да не би да натегнат сърцата ни от преяждане, пиянство и житейски грижи. Преяждането, пиянството особено не е характерно за евангелските християни, обаче житейските грижи, скъпи приятели. Господи, избави ни от преяждане, опази ни от преяждане, пиянство, избави ни от житейските грижи. И избави ни от житейските грижи, прияждане, пиянство и житейски грижи, и да не ви постигне оня ден внезапно като примка. Моля Те, подготви ни за грабването, подготви ни за идването на младоженеца, който ще вземе своята невяста. Подготви ни, скъпи Господи Исусе, подготви ни. Защото 35 стих, защото така ще дойде върху всички, които живеят по лицето на земята. Внезапно като примка. Но ние сме от деня, не сме от нощта, нека да не ни сполети като примка, но нека да бъдем подготвени за пришествието на Христа. Защото така ще дойде върху всички, които живеят по лицето на цялата земя. 36 стих, но бдете всякога и молете се. Моля Те, Господи, научи ни да бдим, научи ни да се молим, за да сполучим, да избегнем всичко, което предстои да стане. Ето да се молим. Господи, научи ни да бдим винаги. Научи ни да се молим винаги. Значи постоянство в бдение. Бдението не е просто молитва. Това е духовно състояние. Ако щете, дори поста е бдение.
духовно състояние, да бдим винаги, да се молим винаги, за да сполучим, да избегнем всичко, което предстои да стане. Да избегнем тия неща, които всичкото зло, което идва на този свят, да го избегнем, да ни вземеш преди да е дошло злото. Аз те моля, Господи, да ни вземеш, да ни грабнеш преди да е дошло злото на земята. Да сполучим, да избегнем всичко, което има да стане и да стоиме пред човешкия син. И да стоим, не да падаме. Моля те, научи ни, Господи, помогни ни да бдим винаги, да се молим винаги, за да сполучим, да избегнем всичкото, всичкото зло, всичко, което предстои да стане и да стоим пред човешкия син. Но моля те, опази ни да не натегнат сърцата ни от прияждане, пиянство и житейски грижи. Особено житейски пиянство, да не се опиеме от неправилен дух, да не се опиеме от неправилни доктрини, да не се опиеме от виното на блудството и прелюбодейството, от виното на сребролюбието, да не прияждаме, да не си угаждаме, да не ставаме чревоугодници, но да бдим и да се молим. Бдение, пост, молитва, така че да можем да избегнем всичко, което има да предстои и да стоиме пред човешкия син. Аз ти благодаря за това прекрасно предупреждение, за тези прекрасни неща, които говориш в Твоето Слово, скъпи Исусе. Толкова е прекрасно всичко това. Аз ти благодаря, скъпи Исусе. О, халелуя! Толкова е хубаво Твоето Слово. Благодарим Ти. Нека да му дадеме слава и хвала. Слава и хвала. Слава и хвала. Благодаря Ви, че се молите с мене. Който не се моли, научи се да се молиш. Ето, това е толкова лесно, особено когато и аз се моля с вас и ви помагам в това нещо. Молейки се с вас, ви помагам и ви водя в молитвата. Благодаря Ти, Господи. Капа-пара-пара-пара-пара-пара-пара-тефири-бика. Шемпе-капа-ла-пала-пала-пала-пала-пара-тефири-бика. Шемпе-капа-пара-форма-марате. Кереве-пала-форма-мара-шемпе-капара-тефири-бика. Тика, тукуру, куру, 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 куру. Шепека, папа, пара, форма, марате. Шепека, формате. Керебеле, форма. Шепека, тупека, форма. Кепара, форма, марате. Теребека, шебека, кереба, руба, калаба, шебека, ферба, еребека, керебала, форба, тефирибика. Ербекала, форба, башимбе. Кепала, форба, те. Благодарим Ти, Исусе. Благодарим Ти. Даме Ти слава и хвала. Рабашикала, рубака, фурабате, кебере фирибе, керебеле фурма манте, керебете фирибека, шебека пала фурма марате, шебека пала фурма марате, тегара фурма марате. Дигнете ръце, отдавайте Му слава, отдаваме Ти почет, чест и слава, Свети Исусе. Шегабала, фурабате, керебете, фурбате, керебеле фурма, ербекала, фурбаба, шимбе, кебеле фурба. Излей Твоят огън върху нас. Излей Твоят огън върху нас. Излей Твоят огън върху нас, скъпи Исусе. Излей Твоят огън върху нас. Излей Твоят огън върху нас. В мощното име на Исуса Христа. Шепекапа фурбате, керебе, лекара фурма, тикара фурма, тикарала, парабарабате. Шебека фурбате, керебе, ерикала фурбате, тибика фурба, шемпека фурма, ербека, левика, шембе, кебере фурма. Шемпека парате фермака, левика, шебика фурма марате, ербекала, тукура пара фурбате, ербекала, ере, слава, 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 слава на Исус, слава на Исуса, благодарим Ти, Господи. Е, 55 минути молитва, благодарим Ти, Исусе, Господи, слава на Тебе. Е, това е прекрасно, че прекарахме време в молитва. И помощи, и сила, да бъде на Тебе. Алелуя. Цялата слава и помощи, и сила, да бъде на Тебе. Святи Татко, Святи Татко, призови Бог, покланяме Ти се от сърце. Исус, Господи,
Спасител и Господ, Святи Душ, движи се, движи се. Ни чакаме, изпълвайте се със Святия Дух. Изпълвайте се със Святия Дух, като пеете химни, песни, духовни. За Твоя огън. Огън на Святия Дух. За Твоя огън.